Ако търсиш лесна и бърза рецепта за пилешко, приготвено само на тиган, гледай това видео, защото може да ти е от полза. Започвам като нарязвам пилешките гърди на по-тънки пържолки, от една дебела гърда вадя по около 3 такива. Осолявам ги, след което ще ги оттупам в овкусено брашно, към което съм добавил просто още малко сол и черен пипер. Оставям ги на страна за няколко минути, за да може брашното леко да се овлажни. По този начин ще направи по-хубава спойка с месото и няма да загаря чак толкова много в мазнината. През това време нарязвам и едно шалотче, което ще вкарам в соса за допълнително вкусяване. Достатъчно голям тиган, сгорещявам 2-3 супени лъжици зехтин и изпържвам месото на 2 пъти. Готвя го по около 2 минути от всяка страна, като искаме да хване хубав цвят отвън, но да не се сготвя напълно, тъй като после ще поври и в соса. След като махна цялото месо, в тигана изсипвам шалота, пържа него за около 30-40 секунди, като тук вече съм намалил температурата, за да не загори тигана. И идва ред на погасяването с хубаво вино. Аз ще използвам кабиле, Sauvignon Blanc и Шардоне от Вила Ямбол. Той има прекрасен плодов аромат, който ще се върже чудесно с рецептата. Благодарение на виното деглазираме тигана и целият този вкус ще влезе в нашия сос. Оставям го да редуцира почти напълно, след което изливам и около 700-800 мл пилешки бульон. Аз използвам домашен, не ви съветвам да слагате такъв на купче. В тигана хвърлям и 1-2 клончета мащерка и оставям да къкре, докато редуцира почти наполовина. Когато това стане, добавям една супена лъжица горчица, кората от лимона, както и половината от сокът му. Изливам и 200 мл животинска сметана с 30% масленост. Вкусявам с 2-3 щипки сол и малко черен пипер. Връщам пилешкото месо вътре и оставям да къкри за около 10 на минути. Като гарнитура може да използвате ориз, картофи или паста. Лично аз предпочитам рецептата с паста, защото според мен много добре попива от соса на месото. Аз ще използвам прясна паста, на която и трябват само около 3 минути в гореща вода, така че ще я сложа в последния момент преди пилето да е напълно готово. Поднасям, като отседената паста обърквам с част от соса, нарязвам месото и сервирам в чиниите. Отгоре поръсвам само с малко пармезан, още малко лимонова кора за повече свежест и клонче мащерка. Сервирам с добре охладеното бяло вино и, приятели, това е една изключително вкусна рецепта, която ви препоръчвам да опитате. Искам да благодаря на Вила Ямбол за това, че спонсораха тази рецепта. Може да потърсите серията вина Кабиле в търговската мрежа. Има по нещо за всяко ястие и за всеки вкус.